Здравейте на всички! Започна и при нас приготовлението за Нова година. Малко е шумно, защото много неща вървят. Мялната в момента е пусната да работи. Имам и прахосмукачка, който също много шуми. Ето го там, чисти в момента. И да, и се приготвяме да изчистим всичко. Ето, даже столовете можете да ги видите, да се качени на пода. Тези също отдолу. Сина ми помага от време на време, на повечето случаи прави били. Той се намира там долу. Да, надявам се следващата година да е по-хубаво за всичките ни. Надявам се, че ме чувате. Всъщност, може би ще трябва да отида някъде, където да се чуваме, ако работа прахосмукачка не ме преследват стая в стая. Но надявам се тази година да е една по-добра година. Миналата година беше изпълнена с най-различни неща, които се случиха в личен план. Добри и лоши. Живота ме притеснява и ме разсейва. И се надявам, че тази година ще е по-добра за всички ни. И ще видим ден, но да, надявам се всичко да е окей. Някакси миналата година много от събитията бяха и хубави, но имаше и доста събития, които бяха доста неприятни. Имахме дори смърт в семейството. И то малко преди Коледа, което не беше приятно. Но такъв е живота. Нали? Хората се раждат, хората се умират, няма как да се избегне този процес. Но също така, надявам се вие също да сте готови да сте заредени с позитивна енергия и да оправяте вашите домове и да сте готови за празненство. Всъщност, днес ще дойдат двама мои приятели. С момичето аз работя заедно в компанията. Тоест, не знам колко от вас знаят, но аз работя в биофармацевтична компания. Второто ми вече образование е лаборант в Дания. Не от най-големите, в смисъл не е Novo Nordisk, но всъщност моята компания също има филиали в USA, в Япония и така нататък, така че в компанията ми само в Копенхаген работят повече от 1000 човека, така че не е и някакъв малък рейндж компания за тестване на лекарства. Там с девойката се познавам от работа. Тя идва с съпруга си. И общо взето ще бъде една такава спокойна Нова година, за която се подготвям. И ще видим, нали, какво ще правим. Взели сме някакви заряд. По принцип аз не съм много за заряда. Не харесвам много да се пука, да гърми и така нататък. Но този път го направих заради сина ми, защото той беше много ентусиазиран. Не знам дали до година би го направила пак. Но ще видим, да. Ще трябва и да украся мястото в момента, след като изчистим пода. По принцип съм малко прескачам сега в тема, обаче съм доста доволна от работа си. Мие и прахосмуче и така добре, когато имаш един дом, който е над 100 квадрата. Защото аз не се виждам постоянно да мия и да прахосмуча, обичам да ходя боса, не знам дали се вижда. Но да, аз съм боса и ми е приятно, нали, когато пода е чист и така нататък. Това е една от причините, когато не слагам много килими, защото килимите трудно се почистват с робот прахосмукачка. Но да, но ще съм взела няколко неща да украсявам. Апропо, това тръгнах да ви разкажа. Смисъл, ще видите типична украса в Дания това, което правим. Примерно това е покривка за масата. После ще ви покажа във видеото. Има и
В Дания също много обичат да носят така наречените идиотски или смешни шапки. Тази е като на викинг. Много ми отива, виждам. Имам и на пилот. Мъжа ми, както винаги, пристрастен към кафето и той сега си прави кафе. Имам шапка на пилот също. Тази май е по-добре. Тези красавици много ми харесват букета в интерес на истината. Това е първият букет, който мъжа ми успява да вземе, който да е красив. Другите са някакви кактуси, които ми доставят вкъщи. Не знам дали при вас е така, обаче при нас общо взето мъжа ми постоянно носи някакви много странни цветя, които аз много не оценям. Не, оценям жестено, но не много цветята. Имам и много други неща, които не знам. Всъщност, babe, where have you put the decoration for the table? Okay, can you bring them up? Because soon I will start decorating them. Но ще видите всъщност последствие как ще наредя масата. Дъчаните много обичат да правят най-различни украси за масата и защото обичат се доста официално. Слагат са много красиви салфетки. Обикновено аз нямам много красиви салфетки, аз имам съвсем обикновени салфетки. В смисъл за нова година, които сек. И всъщност това е, между другото, на самата салфетка, не знам дали се вижда добре, но това е много специфичен десерт, който дъчаните ядат на нова година. От марципан. Аз не съм много голям привърженик на марципана, така че ще пропуснем този десерт. Всъщност колежката ми е взела момент само да се премести, защото робота е пак тук и много шуми. Но колежката ми е взела, т.е. ще направи кейк, такъв чизкейк. Така че това е за предпочитане. Взела съм също и ни такива готини, как се казва, сламки, така се казва. И да, още взето това ще и ще ви покажа по-късно във видеото как ще организирам масата. Така че да се захващам за работа, че имам доста работа преди гостите ми да дойдат, които ще дойдат апропо в 1 часа, а в момента е 20 минути до 12 без 20. Тоест имам час и 20 минути. Не много. Така че да се залагам за работа.